Здравейте и добре дошли в канала на comauto.bg. Днес ще ви представим модулна диагностика от ThinkCar, а именно Think2 Lite. Ние от comauto сме авторизиран дистрибутор на България за ThinkCar. Think2 Lite пристига в здрав и компактен куфар. В него ще откриете самият уред, ръководство за употреба на различни езици, захранващ USB кабел и адаптер, модул принтер, както и допълнителна ролка за принтера. Think2 Lite е част от първата серия за професионални модулни инструменти за автодиагностика на ThinkCar. Този уред е изключително икономичен и поддържа TLAN 200, а вече има налично меню на български език. Имаме подобрен VCI, който за още по-голямо удобство се намира в самият уред, както и опция за допълнителен софтуер на Hilux Pro на български език. Освен това, Think2 Lite предлага общо 28 сервизни функции, като например DPF регенерация, Oil Reset, Brake Reset и още много други, които може да видите подробно на нашия сайт. Ще сме оставили линк в описанието. Think2 Lite е идеален както за механици и автосервизи, така и за шофьори, които предпочитат сами да направят диагностика на своите автомобили. Той предлага диагностика на ниво ООС с пълно сканиране на автомобила, четене и изчистване на кодовете грешки, поток от данни на живо и множество други функции. Сега нека да разгледаме някои техническите характеристики на Think2 Lite. Поддържа операционна система Android 7.0, а екранът му е 6 инча и се управлява с тъчскрин. Батерията е 3100 мАh, като това осигурява до 10 часа непрестанна работа и също така имаме 8 мегапиксела камера, която се намира отгоре на скенера. Think2 Lite предлага 6 опционални модула. Част от тях се предлагат отделно, за да ви предоставят по-голям избор на функционалности. Think Printer, който идва стандартно със самият уред, е термичен принтер с компактен размер за отчет на извършената диагностика. Think2 Video Scope е видеоскоп за проверка на труднодостъпни места. Think2 Battery Tester е прецизен тестер за акумулатора на автомобила. Think Work Light е LED лампа, която да ви е пръв помощник в обследването на труднодостъпни и затъмнени места в двигателя на автомобила, например. Think Module Dock е докинг станция за модулите от серията за автодиагностика Think2. Станцията служи за свързване на Think Printer и Think Work Light, в случай, че искате да работите с тях самостоятелно, а не като част от комплекта с някои от уредите. При закупуване на Think2 Lite получавате безплатно дистанционно обучение като подарък. Безплатният пакет може да се използва в рамките на 60 дни. Think2 Lite е уникален инструмент за автодиагностика, който ще ви спести време и ще ви помогне да работите по-прецизно. За повече информация за поръчка посетете нашия уебсайт или се свържете с нас директно. Информация ще бъде оставена долу в описанието. Благодарим ви, че гледахте това видео. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за нашия канал за още полезни видеа за автодиагностиките, които предлагаме.